Chtěla jsi ty traťka. Ka. Jake Roper. Koj? Jake Roper. Koj už to? Jake. A Jake. Da. Jake. Или Софо Антонио. Това му лесно, бе. Значи, ще еба Софо Антонио. Се целувам с Джейк и ще убия. Ще стига, бе. Си гей, как ще целуваш, мъж? Значи... Деми Ловато 2012-та. И... Адел. Ще убия Деми Ловато 2012. Ще е бъ***а сигурно с Адел, бе там. Това звучи много тъпо, бе. Ще е сега. Дат Бой Крис. Уикли Крис. И Крис Джей. Значи... Уикли Крис задължително го убивам. Окей. Еми да, бой Крис. А Крис Джей. Крис Джей, който не е гей. Ще целувам с Крис Джей. И ще е бъда бой Крис. А, не, върху. Супер гейската игра. Аз обичам Ана Мария. Това не го кътвай между другото. Ай, тази част да кам да не го кътваш. Давай, споко няма да кътвай. Гардиан. Гардиан. Гет Райт. И Ани Сарич. О, добре, ще убия Гардиан. Ще... Ами да, ще... Си целувам с Get Right, ще се да си. Нали гейско си целуваш с Get Right, не? По-добре беш Get Right и си целуваш с Ани Сарич. По твоята логика. Да, ма... По твоята логика по-добре да си целуваш с Ани Сарич и да беш Get Right, брат. Сега тук сега зависи как изглеждат вече хората, брат. Значи логиката е абсолютно простия. Значи Get Right поне е някакъв сладък човек. О, кът ми, брат. Get Right поне е някакъв готин. Значи... Джейсън брат Льюис. Шумката. И Гери Никол. Значи върто не ме интересуваш се бъз Гери Никол. Убивам Джейсън брат Льюис и се цувам с Шумката. Аз замисли се, всички печелят от това. Без мен и Шумката. Някой време. Никой не печелят. По някое време ние не печелим. И просто аз печелям от Гери Никол и тя печели от мен. Що тя печели от теб? Защо съм готин, върто? Как съм погнал, върто? Мазо съм погнал, че. Искам след за някакви момичите геймърки, обаче не се също. Значи... Марция... О, ще ти изборя само яки, бе. Марция, Анджелина Джули и... Кара Де Левин. Е, мирате... Ще убия... Таз. Едната. Ще еба Таз другата, е. Ще убия Анджелина Джули, ще се прегрозна в устните, врато. Сега ще целувам с Марция, ще еба Кара Де Левин. Е, що не беше Кара Де Левин, не беше Марция, към поехте. Це едно към едно, врато. Кара Де Левин е по-яка в лицето. Кара Де Левин с какво е известно, освен да е тъмнел на всяка песничка. Добре. Значи, Пол Уокър, Ленито и е, тук ми е бамайка. Значи Пол го убивам така или нещо, той вече е мъртъв. Ма не можеш, това е, брат, банната опция, трябва да убиеш или Ленито или и се целуваш с... Добре, бамваше ми го това? Бамвам ти, да мърда. Добре, значи... Да как искаш сега да е? Беш труп или да целуваш труп, бе? Да, е? Помисли си много. Нямаш много избор. Значи, гей са. Значи,
Ще се целувам с Ленито. Добре, добър избор. Ще убия ще е бъпало кърквата мъртв. Това прозвучи много грешно. Това не е грешната игра. Това е не грешната нещо, което съм снимал в живота. Това тук ще бъде интересно. Значи... Спенс. И Тиесто. Тиесто! Ти току-що каза най-омразните ми трима човека в живота. Току-що ти го върна, брат. Е, знам. Да не трябва така, ще убия. Така, ще го убия. Ще го унищожа. Така. Сега. Става. Тук е трудната част, брат. Винаги е лесно да убиеш. Това не е лесното, брат. Просто го убиеш, брат. После да целуваш някой да ме бъде. Не, сеща не ми за първ път да убивам мен. Тук ми е трудната част. Значи, ще е Б. Кой беше сега? Тиесто и това? Тиесто и кой беше още? И този бе. Спенс. Или трябва да се слушаш с гадната чешка. И двата случая. Силам с Тиесто и ще е багалната чичка, защото само това заслужава да опера. Да. Сега мисля, ти дам само BG Creature с бъдете така. А, добре. Това добре, ще е. Слушай сега, чай. Така, шпацията. Така. Мартол. И... И Пепунски. И Пепунски. Значи шпацията сигурно с няма го убивам. А Марто и Пепунски, не знам брата, в смисъл и двамата са ми много излишни. Точно в момента. Мисля, не съм мислил от 3 години ти, даже повече брат. Първо. Значи... Не, Марто е негър, него няма го бъде. Пепунски ще го бъде. А, така ще убиш Пепунски, аз. Значи, с цълм с Марто ще бъде Пепунски. Пепунски. Сигурен ли си, бе? Да. Добре, се съм аз. Жилето. Файер. И... Експлозив! Това последното не трябваше да го покараш. Само ти го сложиш, за да има кой му убиеш, бе. Бивам експлозив, брато. Така. Кой беше жилето и кой още? И Файер. Еми, ще се целувам с Fire, човек. Защото е по-атрактивен. И ще бих е бал жилето, защото... Няма. Той е такъв типаш. Какво се обясняваш, брато? За какво се обясняваш, що е, брато? Са да разбирам да бяха момичета, някакъв такъв ми се обясняваш, брато. What the fuck? Каква проблема с тебе, брато? Какво ти има, брато? Как му ми се обясняваш, брато? Ти болен ли си? Тига е. Добре, шей сега, това е интересен въпрос. На Марти от БТТФ, гаджето от първия сезон, гаджето от втория сезон и... Майкъл, брат. Майкъл, проша, пръсна, брат, аз ти казвам. Най-яката жена. Това си поспорите с гаджето му от първия сезон. Не, ти си, гаджето му ще си с нея и просто... Това втори сезон ще убиш, че супер гадно. То с момичета ли се задаваме, да не сме гелове? Верно, я питай нещо с Маркелов. Значи... ми е приятелка, така че ще еба. Елито. Моята те еде, моята еде. Да. Хомлеса. В смисъл, това не беше Елито, не казах Елито Хомлеса, ами Елито. И... чай още едно момиче покарам. Значи... Стой си. Та дето е черпи водичка за 5 лева. Ще убия таз водичката. Ти черпих, братан, ни ви тока изобщо. Стига, бе. Добре, знаеш какво, чай сега.
Връщам се това назад. Ще убиеш хомлеса върто, не дай. Не върто. Като се замисля, ще убия Елито. Ще ти ужасна моя фана спин. Ако, е, ако реша да се целувам с нея да е бър. Някакъв болест моя фана, пак. Пак. Пак, викаме! Пак. Пак. Тихо това се изръде. Е, пас, бре, ще убия Елито, бре. Сега тук е трудно малко, ще се целувам. Елито, елито да цензурирам, или няма смисъл? Е, да си знае, че е убият. Okay. Ще се целувам с Хомер след така само Цуни Муни, брат, и ще се бъде басонато. Грозно. Значи, Хомито... Чакай, аз съм. Не, беше гичката, брат. Съм аз. А ти ли си? А, да, да. Значи, Хомито... Чакай сега. Она дет се качих на сцената до нея и тя слезна. Това не го помня, бе! А, да, помня, го помня, го помня. И Муар. Ооо. Добре, значи... Ще убия она дет се отслезна на сцената, брато. Аз даже ще посна някакви снимки, така, в клипчето. Добре, в смисъл, не на хората, ами все са някакви примерни снимки. Добре, ще убия она дет слезна от сцената. Добре. Тя беше готина между мен. Така съм голям глупак и педерас, брат. Убивам единствената момиче. Защото просто не бих убил Хомлито. Хомлито и кой още беше? Забравих! Кой беше? Че сега ви каза Хомито. Една от сцената. Какво беше? Спри клипа и върни да виж какво си. Ти откъси, бро. Никой не го направи. Аз си измисли нов. Чакай да ще сета, дай ми време, дай ми някакъв към 5 минути. Така, Хомито у нас, цената е той убих, кой беше още? И Муар. И Муар, да. Добре. С... О, фак, това е много чудо. Ще дал цената и с това момиче оставаш с Муар и Хомито. Не, не бих убил нито Муар, нито Хомито, защото Хомито вече е полумъртъв. Муар не бих го убил, защото супер пича, брат. Само заради това, брат. После ми говориш, че било гейско, еди какво си, брат. Убиваш му единството момиче, което съм ти дал. Ще убива, брат, още ти топа. Такво. Това е много трудно, защото... Сега гледай сега, не искам да е бъх Хомито, брат. Че ужасно това. Мари искаш да се целуваш с Хомито. Да, не искам да си представям нито едно от двете, брат. А Мари искаш да го убиеш, брат. Да, бе, човек, защото... Да, много гадно. Ще те готвим пича, брат. Ето, тогава ще не се целува. Защото няма, брат. Сега, бе, човек, бре. Да, бе. Ще е бъх Хомито и ще се целувам с Муар, бе. Това е най-логичното, бъде. Ай, сме пак Хомито, бъде! Слабиш го цензурите. Ма те хората ще си помислят за друго Хомито. Сменяме очава, бъде. Олф майстър! Пабло Ескобар! Така. И Марио. Бъде, сложих ти три момичета ти зад. За капак ми слагаш Олф майстър? Пабло Ескобар и Марио, бъде. Значи, гляди сега. Марио го убивам, брато. Не, PewDiePie! Какъв PewDiePie, бе? Казвам в майстър и Марио. Да, и PewDiePie. Е, ти каза 3-4 човек. А, да, а, да, да. Пабло Ескобар. Марио и Олф майстър. Да, веро, веро. Олфката го е бъвър, той... Пабло се собствен. Пабло, се да го каза, се едно живеете от 5 години сте. Пабло, Паблич. Паблич. Все едно сме си някакви кумши, той си пива и ракета. Пабло. Пабло. Как ли Здравко би казал на Пабло, вече? Ей, Паблич. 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 Павлинка. Павле. Павлинка, отка. Значи, Здравко от Ритон, Катя от Ритон и Евгений Мичев.
Добре, ще бъй в генемин. Не, бе. Ще бъй кати от Тритон. Що? Не, нали малко стана на 60? Е. Не, брат, има... Фокът, брат, не съм ни гледал Гилов. Така, ще... Не си готов. Ще бъй кати. Не, аз не съм ли приятел, гледам и разправя. Да, добре, бе. Ифо. Ще убия Катя. Да. Ще ти да гей. Гати, ти също няма няма да убия. Бура. Ще я епа. Катенцето, Катя, кумшиката. Добре, катенцето. Ка, чест, кой е букук да цилна, бе? Стравко и да е Евгений Минч, бе. Кой да е бъй, кой да цилна, бе? Бре, айде, ще сега. Ще цилна Здравко. Защото ти някакъв. Няма, брато. Няма, брато. Защото да се ебеш с педерас, не е чак толкова с гейско, колкото да се ебеш. Здравко. Брат, тезорирай целия шибан клип. Ще се паси гея, брат. Добре. Нямам друг избор просто. Добре. Да, то я съм. Това е смешното. Хората, които не разбират от ирония на чекички, да бъдат. Да, ма... Това е гейско също. Добре, е, значи билката няма го беше да го познавам. Дримър го убивам. Еба, билката изцелно звеня. Ще убиш Дримъра, брат. Единствената ми надежда. Е, не, брато. Билката след... е по-добро от него. Брат, бих убил Вени Ап. Тя за какво, бе? За какво ти е, че? Какво ти не са това обичка? Ти даже не я ебеш, а ебеш бил. Просто защото ме кефи момичето и... Не бе кефи по този момичето. Ще ебеш билката, брат. Ще целуваш бе ня. Това е по-мутренско, отколкото да убиш единството момиче, брат. Това се налагаеш, че билката повечето да кефи сте и да привлича от Веня. Супер нелепо това е, ате. Добре. Та, Крисия. Крисия? Да, мо. Лак, тя е тъпахня на буку. Това ще го цензурираш от всякъде. Меси Уилямс от Game of Thrones. Добре, добре. Ама тя е малко. А, не е малко, колко мене, бе, ате. И мис мистер Министър Андреев. Не съм, че имам педофил, затова ще убия Крисия, брато. Значи както и да ука, по друг начин. Да смисъл всички случаи си педофил, защото мис мистер Министър Андреев, тя е малък. А, дева, верам. Нищо, брат, семията. Ама, по-малко педофил, като целунеш момченца, отколкото момчета. Значи, кой беше са? Крисия, Министър Андреев и кой беше? И Мейси Уилямс. Не, брат, ще цело на Мейзи Уилямс, ще е бъмисто. Аре, стига, бе. Трябва да ми спрат YouTube канала за този клип. Трябва да ме арестуват за този клип. Не мога, че. Изглежда ми най-логично, брат. Да, може би, да, просто тук. Изобщо не съм прав, брат! Знам, че не съм прав. Изобщо не ти ще убиш. Сарказъм се. Не, сега, за какво не да убивам DJ Diamond, човек? Верно, те прави какъв бит. Не, верно, брат! Какво ще ми помогне, човек? Освен да си изпразна в устата веднъж, брат. С какво ще потруши? Това го снимам. Добре, убивам. Убивам я, човек, защото... Не искам сега... Не искаш да ги правиш гадно. Да, не искам да ги правя гадно, но сега ще убия. Ще бъда мотра гадна. Това е нашата лойка. Ще се бъс шумките и ще цилна DJ Diamond. Така ти убил един супер мишка. Ай, не чек, това е супер лепо. Да, да, но последния. Ще сега. Ники Минаж. Това е добро. Риана и Бейонсе. Е, Ники Минаж 100 проява, брат. Никакъв шанс да пропусна това.
Риана не ме кефи толкова много, така че с Сони Бионси ще убия Риана, защото някакво е много... Много ме така, върто... Но Бионси имам пъс. Много ми е излишна, еми да, да, то половината си имат мъж или жена, ето ми ги избъркваме сега. Не си мислиш. Особено майката на... И майката на... На Борис. Особено. Джей Зивра точно пичука, бая. Е, не бе, също това не се е включил със си. So... Та, лойка е на Ники Минаш, то е шо. Аз просто се цункам на Борис, не, по после с Джей Зима се цункам. О, бъде, бе. И Ники Минаш, бъдо никога ще не се пропусва. Знае, че... Право, то... Искам да си загубя пениса в това дупа, бе. То задник. Да, задник, бъдо. Даже не мога използваш думата дупа и Ники Минаш в едно изречение, бъдо. Задник. Гъс! Газище! Камион! Задница! Кюбер. Ремарке! Мисля, никой не мога... Не знам, да... Два, мол, кейс клип. В половината неща ще ги кътне и ще ги цензурирам и... В момента е... Между другото, в момента е 4 часа и 14 минути. Не е след обяд, а сутринта. И снимаме от 3 часа. Толкова. Един час играем на тази игра. Което между другото беше доста забавно. Мога да цъкам, като сме пияни. Доста отвратително също така.